Замислили ли сте се колко са странни парите? Живеем наистина в едно човечество, в едно битие такова сме се създали, в което мерната единица за това, че сме работили, за това, че сме свършили някаква работа, или пък, че сме крали, е една хартийка, на която пише някакви цифри, или пък в модерния свет, в който живеем, една виртуална сметка, банкова, в която имаш някакви цифри и по човешките закони, не по вселенските, а по човешките закони, сме преценили, че човека Хикс е работил за 100 еди какво си, лева, долара, йени, рубли, няма значение. И съответно, този човек отива в магазина след това, с това доказателство, с този документ, на който пише 100, и изисква от продавача да му се даде 100 храна, или пък 100 части за мотоциклет, или пък 100 дрехи, и после в кръга на метафората изплъкни и повтори. И в днешното аудио като цяло смятам да претъркалям една мисъл, която в случай не е моя мисъл, чух го от записите на Алан Уатс и сега смятам просто да перефразирам с мои мисли това, което чух и осмислих. Това не е нещо, което е било, кажа рече, еврика момент, винаги съм си го мислил, просто друго си е да го чуеш някой да го каже, нали, формулирано в думи, в мисли, в изречение и си кажеш да, точно така. Точно това е странното нещо, което винаги съм се чудил. Както се помня, винаги съм мислил и разсъждавал за парите, че те са наистина едно доказателство, един документ, с който можеш да докажеш пред човека, от който искаш да си вземеш нещо, че ти законно си свършил някаква работа някъде там и съответно ти може от него да изискваш той да ти даде каква се стока или услуга. Но това, което чух от записите на Алан Уотс, беше една друга гледна точка, която ми стана много интересна. Мерната единица. За тези от вас, които за първи път чуват за Алан Уотс, той е сред първите англоязични философи, които говорят за будизма и даоизма. Той е британски философ, писател, оратор, известен най-вече като интерпретатор и популяризатор на източната философия за западната аудитория. И ако това изречение ви се стори доста интелектуално структурирано, това е защото го прочетах директно от Википедия, не съм чак толкова умен, че да говоря по този начин. И така, затварям Википедията, тук нататък са моите мисли. Алан Уотс казва, че парите са като мерната единица, като сантиметрите. Каквато и да е мерна единица, но в случая той дава за пример сантиметрите, което е много добър пример. Наистина, парите, да речем нашата валута, левовете, те са мерна единица за това колко работа си свършил. Аз казвам, че са доказателство, но той кажа рече като мерна единица. Ти измерваш труда си с някакви стойности, което е част от това. Много път сме чували как парите са най-голямото зло на човечеството. Това е част от злото. Че сме успяли да измислим начин, по който да измерим труда си. И аз в случая с какво се занимавам с някаква артистична дейност, някой някъде е решил, не съм бил аз, моят артистичен труд колко струва. И ти можеш до някъде да манипулираш пазара, в смисъл такъв, ако успееш да наложиш името като по-известен автор от другия някакси, лека по лека твоята стойност се вдига, но винаги има някаква начална точка. Не можеш да си никой да кажеш, хей, моята картина, която е, да речем, 20 на 20 см квадрат, струва 2 милиона, защото никой не те познава. Ти можеш да си оцениш естествено за колко ти искаш, никой не може да спре, просто че никой няма да я купи. Но да, това, което Алан Уотс предложи е мерната единица, пари като пример, като съпоставка по-точно с сантиметрите, с рулетката, с линийката, което по неговите думи ги прави едно от най-абстрактните неща на този свят. Те не съществуват. В смисъл такъв съществуват под формата на някакъв вид документ, което са банкнотите, но сами по себе си те нищо не правят. Те съществуват абстрактно в нашата паралелна вселена. По същият начин съществуват и мерните единици, сантиметри, дециметри, инчове, футове, километри и всякакви други такива. Имаме една линия, на която, да речем, имаме 30 см или пък рулетка, която е 2 метра дълга. И това са мерните единици, които аз мога да измеря днес. Днес имам 2 метра замерени и когато ги измеря, те свършват. Само че, тук вече започва пък моята мисъл. Ето къде е част от злото, което сме измислили ние без да искаме с парите. За разлика от линията, парите свършват. Докато линията е за многократна употреба. Аз с нея мога да измеря 100 предмета днес и тя няма да промени по никакъв начин външният си вид. Тя няма да ми изчезне от ръцете, аз пак ще имам линийка или рулетка на края на деня. Даже допълнително, ако имам, например, линия 2 метра, мога да измеря и 4 метра с нея, като я поставя 2 пъти. Докато парите са една мерна единица, която свършва.
Това ги прави зловещи. Аз, да речем, съм скулптор и съм работил някъде, съм направил един паметник в центъра на града, той е монтиран, ръкопляскали са ми, имало е червенки ми, фанфари и така нататък, платени са ми някакви хикс брой пари и аз, да речем, след 5 години съм ги изхарчил и от тук нататък пак съм беден, ако нямам други поръчки, не съм намерил някаква друга работа за вършене, аз отново съм на нулата. Но моят труд стои там някъде. Аз вече съм измерил, премерил, демонстрирал пред обществото, че съм свършил някакъв труд и те всеки ден, минавайки покрай моя паметник или моят труд, какъвто и да е той, по някакъв начин се радват, използват го, виждат го, по някакъв начин участват в живота им, обаче парите, които аз съм взел, те са изпилили, са свършили. Все едно рулетката или линийката, която използвате, всеки път, когато измервате с нея, да речем, шкафа у вас, да загубвате по 10 по 5 см. И когато някой ваш приятел ви каже, какво стана, нали имаш ли рулетка, къде изчезна, ти казваш ми, до вчера имах само 15 см от нея, а днес където и свърши, какво да направя? Сега имам една празна кутийка, само с вързанката вътре няма ролка. Сиреч, излизайки извън метафората, имам едно празно портомоне. Което е абсурдно. Аз съм свършил някаква работа. Много малко е трудът на тази планета, който можеш да свършиш, който не остава под някаква форма. Ако си направил една скулптура, тя ще си остане по някакъв начин, нали, като паметник на културата. Ако си нарисувал една картина, тя също ще остане някъде част от някой фонд, ако ще да е дори да не е закачена някъде, тя ще стои като част от историята на човечеството. Ако си построил един път, той също ще стои дълго време. Ако си построил сграда или мост по същият начин, ако си бил учител и си учил хората в периода от еди коя си до еди коя си година, тези хора, които са си учили при теб, ще бъдат живи дълго време, ще предадат това, което си ги научил, този занаят, ще го предадат нататък и това. Труда, който си свършил, независимо какъв е той, малко или много резонира в нашата вселена и остава по някакъв начин завинаги. Той е част от всичкото. Обаче ние хората сме си го измислили да се потискаме с тези мерни единици. Това, което е пак да кажа най-лошото, или едно от най-лошите неща е, че тези мерни единици свършват и че прееднаквяваме с едни и същи стойности неща, които няма как да бъдат приравнени. Или може би уеднаквение думата, няма значение. Но да, представете си колко е странно само това. Да приравниш или да уеднаквиш с една и съща цифра труда на художника с труда на спортиста. Това са две различни неща. В един случай говорим за някакви атлетични умения и постижения в сферата на спорта, но другите са в сферата на изобразителното изкуство, примерно, културата или образованието. Как можем да сравняваме ябълки с портокали? Това е, между другото, метафора, но наистина ние даже в магазина това сравняваме. Портокалите са еди колко си лева, пък ябълките еди колко си. Сиреч, портокалите и ябълките имат някаква обща средна стойност, която ги свързва като мост. Това са парите. Някой някъде е решил, че една, примерно, 8 портокал е колкото една втора ябълка. По някакви си неписани закони. И ние не ги знаем какви са тия закони. Просто някъде там някой е решил. И ние отиваме в магазин и кажем, да, добре, портокалите са толкова, плащам. Шот ми се ядат портокали и имам от тези доказателствени части, че съм работил. Днес ще купя портокали. И нямам време аз да мисля, разбираш ли? Що така, това е странно. И да, разбира се, ние знаем, че винаги има някакво обяснение за това. Това струва, понеже е такова с така, да винаги ще се намерят 14 000 учителя или бюрократа с костюми и куфарчета, които ще ви обяснят защо в името на историята на човечеството това е направено така и защо нашето общество се движи по този начин, така е, да. Но все пак, на моменти, като се поспрем така, като се върнем от изходната точка преди всичките възможни учения и обяснения на хората, които са ни обяснили защо така човечеството се движи, като зум аутнем навън и погледнем планетата Земя като една малка точица, почваме да се задаваме въпроса, какво правим ние, бе? Той е, въпреки всичките тези обяснения, все пак, звучи странно. И ако ще цял живот да ни се обясняват тези неща, ние пак, въпреки че сме до някъде съгласни, вътрешно в чарвата се усещаме, че нещо не е наред. Ако тръгнем да разсъждаваме допълнително по темата, не е чак толкова невероятно това. В природата няма нищо трайно, всичко се променя винаги в някакво движение. И няма как един път през 93-та година да се наредил 3 тухли и цял живот да се ръкопляска за това. Но, въпреки всичко, и като се замислиш, е странно. Защото на някои хора им се ръкопляска цял живот, пък на други не. И ти съответно, ако си не, защото човек почва да мисли, когато е не,
Защо така? Ти като си не, почва да се чудиш, аз ябълката ли съм или портокала? И кой ме приравнява с кое? Съответно и при мен тези неща почнаха да набъбват като мисли още от едно време, когато бях беден студент и почваш да се пробваш да работиш първите си професии в този живот и почваш да задаваш ни странни въпроси. Попадаш на работодатели, които ти дават и работата, и условията за парите, което е абсурдно. Но така се движи света, няма дори. Абсурдното се е превърнало в нещо нормално. Немалко пъти аз съм попадал на ситуация, в която примерно човека, който ще ти постави работа, ти казва, чух, че можеш да правиш еди какво си и ти казваш да. Искам да ми се свърши това и това, ще дам 200 лева, започваме от понеделник, хайде, ще ти се обаря в търда и ти не можеш да се включиш, не можеш да прекъснеш изречението му, да му кажеш чакай, не струвам 200 лева, аз струвам примерно 500. И ако успееш случайно да го прекъснеш, той или тя, няма значение, случайно шефът, му кажеш колко струваш наистина, той или тя се обиждат. И, как може такова нещо? Как може такова нещо? Може. Ти мене попитали, колко струвам. Защото аз за без пари, за безмерни единици знам какво да правя. Ще си стоя вкъщи и ще си почувам. И съдъж ставаш виновен, че твоята мярка, твоята мерна единица не съответства с техните мерни единици. Ти им казваш, не, аз меря в километри. Те обаче, ние мерим в сантиметри. Ама твоята линейка е празна, ама моята е пълна. Ти искаш да мериш в километри, ама ние може да ти предложим само сантиметри и ако искаш да работиш за нас, ще ти предложим сантиметри, пък ти си ги трупай тези сантиметри, докато станат километри. Ти обаче не можеш да ги натрупаш тези километри, защото всеки месец държавата под някаква форма ти пили линейката. И ти почваш да прибягваш към някакви по-трайни мерни единици, като например недвижими имоти или злато. И такъв един абсурд. Съответно почваш да си задаваш въпроса защо някои неща струват пари по-дълго време, а други струват много пари до момента, в който не ги купиш и оттам нататък се сцепват на две. Например, купуваш си апартамент и си купуваш кола. Двете неща са коренно различни като финансова стойност. В началото може и двете да са доста близки, но в момента, в който си купиш колата, всички знаете, че след това веднага почва да пада стойността, докато при апартамента не е баш така. Или пък ще си купиш земя и мобилен телефон. И земята си е земя, тя не мърда, тя на нея може да се направи всичко. Почти всичко, но телефонът ти след 5 години е неактуален и ти си принуден, защото живееш на тази планета сред хората, да го смениш с друг. Но никой не те принуждава да си смениш земята, освен ако не те нападнат и изгонят оттам. Но тук става въпрос за законните неща. Да те нападнат е незаконно. Но пък и законът е една многостранна мерна единица. Земята от кого я купуваш? От държавата. А държавата защо има тази земя? Тя по принцип държавата има земята. Даре, ама когато сме били първобитно общински строй, тази земя пак е била там. Тогава притежавали ли сме? И ако да, дори да притежаваш, що е то да притежаваш? Ти имаш някакъв документ, че пред някой някъде ти можеш да се докажеш. Ако си последният човек на света, тогава изведнъж ценните книжа, парите и всичките ни пари и тем подобни мерни единици за стока и услуги губят абсолютно всякаква стойност. Защото тази стойност е именно точно това, което Алан Уотс каза – абстракция.